Уважаеми зрители, за мен е удоволствие и чест да ви представя пернишката перла на танца Биляна Бибича. Ето ме такъв, както пожела. Ето ме такъв и пред теб стоя. Аз съм онзи мощен адреналин. Аз съм звяр и ставам неукротим. Аз съм пружината. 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 Навивай, развивай, това го правиш най-добре ще бъда. Пружина, пружина в твоите ръце. Навивай, развивай, това го правиш най-добре ще бъда. Пружина, пружина в твоите ръце. Навивай, развивай, това го правиш най-добре ще бъда. Пружина, пружина в твоите ръце. Навивай, развивай, това го правиш най-добре ще бъда. Пружина, пружина в твоите ръце. И така, по моето мнение, това беше едно театро, в което главният герой имитираше недостатъчно адекватно оригиналния изпълнител, който никога не е играел гюбеци, не си е връзвал сакото по подобен ромски начин на кръста. И това е една, бих казал, гротеска. Ама дайрето си го биваше. Дайрето също... Не знам какво говори за дайрето, но това е една имитация, която в много от... Но кой съм аз, че да оценявам Метин Мехмедов, който... Уважаема жури, какво мислите за танца на Биляна и Метин, господин Красимир Евтимов? Абе, затова ли ти дадох това Ферария, се правиш на мен по този начин, бе? Господин Евтимов, какво мислите за тази грешка? Изключително емоционален танц. Господин Евтимов, затова ли водихме с вас професионални разговори 3 месеца? Виждам, че доста се е постарал да догоди вашия стил на танцуване. Да, аз и гримьорите ще уволня. Искам да кажа, този Никога не стил... съм имал такъв стил, това е Това ми гротеск. харесва, това е един такъв хубав стегнат стил, да кажа, нали, по-други думи. Но на мен специално този стил, аз го харесвам, защото това придава мъжественост. Да. Благодаря, много сте дипломатичен, но това е една... Както и да е, госпожо Сечанова. Аз за хрумка и така за артистизъм бих им поставила отличен. За хореография не съвсем, защото те започнаха много силно, но в крайна сметка исках да видя на какво е способен господин Трифонов на финала. Но те не ми показаха такова нещо и така нямаше някаква интересна комбинация в танца. Само да ви попитам, кое ви харесва в тая хрумка? Ами, трябва да кажа, че начина по който той започна с влизането в шоуто... Вие виждате някаква аналогия ли аз? Не е нужна аналогия да виждам, но това го виждаме от 10 години всяка вечер. Да. Така че... Ма как ще виждате? Ма госпожо Сечанова, бе! Добре, господин Илиев.
Аз продължавам мислите на Боряна, че наистина виждаме един Слави много стриктен, много премерен. Тази вечер той ни показа и нещо различно, танцувайки, игра доста добре. Между другото, Метин е научил всички ваши манеризми. Даже играеше и без чорапи, което е чудесно. Всичко е научил и се забеляза. Не знам вие дали си слагате сакото на кръста, но това беше чудесно. Биляна ти беше разкошна. Аз мятам, че те танцуваха. Те просто се забавляваха. Възоснова на тази песен, пружината, вие бяхте като пружинки. Браво! Може ли да видя вашите оценки? И така, да видиме. 5. Средно 5, това бяха Биляна и Метин.